Добро утро на всички, казвам се Евелин Михайлов и днес искам малко да поговорим за действащите и разсъждаващите. Ще ви обясня какво имам предвид и колко важно е да започнем и да станем от действащите хора, а не да стоим само от разсъждаващите. Примерно сядаме на маса, започваме да говорим с хора, споделяме наши идеи. Всеки ни казва как знае, какво ще се случи, как ще се случи, как могат да се изкарат пари, къде какво може да се направи, за да може животът на човек да стане по-добър или пък да се оправи държавата. Нали, това най-често, как ще оправим държавата. Но това, което в крайна сметка се случва, че нито при тях, нито при нас нещо се оправя. И после идва някакъв момент, в който при нас се случва неочаквано събитие. Събитието може да е от негативен или от положителен характер. Защо го казвам? Защото, примерно, неочаквани събития от негативен характер са когато човек се разболее, започва да търси кампания, как да събере средства, за да се оправи или нещо, ако му се случи. Или пък събитие от положителен характер е отваряне си някаква възможност и ние трябва да намерим хора, ресурси, за да се случи това нещо, като възможността е добра за всички. И ние го виждаме това нещо, обаче когато тръгнем да търсим съмишленици и всъщност ние се отчаиваме, защото виждаме, че хората около нас и хората, които познаваме, са хора само които говорят, а не хора, които действат. И за да обясня какво се случва и какво може да променим сега, когато не сме нито в едната, нито в другата възможност, ще използвам един пример с един мой приятел, който преди време, когато седнахме да говорим с него, и аз му казах какво правя, как всеки ден извършвам определени действия, за да направя света по-добър. Той ми беше казал: виж, ти на Васил, за Васил Левски ли се смяташ? За кои хора да го правиш? Няма смисъл, нали, защото хората са добри или лоши. Не, всъщност хората са такива, каквито се научим да бъдем, нали, или каквито ние ги научим, или каквито сами се научим, или каквито самите те се научат. Няма значение как ще го кажем, но това нещо да ги учим, ние трябва да го правим ден след ден, във всеки един ден в живота ни, и да гледаме всяка една възможност, която ни се отвори, а не да чакаме да дойде възможността, тогава да решим да действаме, защото тогава няма шанс нещата да се случат. И пак ще дам един пример. Имах един познат, който беше видял в Kickstarter как платформата набира много средства за определени проекти, които на него му струваха супер глупави. И той си каза: щом могат толкова много хора да наберат пари в тази платформа, то и аз ще намеря някой добър проект, ще набера пари оттам и всичко е лесно. Отдели 2.5 години, за да качи един проект на платформата, който дори проекта може да си каже, че проекта е добър. Но това, което се случи, е, че събра може би 2500-3000 долара от нужни няколко стотин хиляди, защото той не беше осъзнал правилния начин, по който се правят нещата. Правилният начин винаги е първо да свършим много работа в реалния живот. Когато свършим много работа в реалния живот, ние се сблъскваме с хора, които вършат работа в реалния живот и са склонни да предприемат действия. Тези хора, които вършат работа и са склонни да предприемат действия, са хора, които можем утре с тях да сътворим всички проекти и може да очакваме, че те ще ни помогнат в положителния или в отрицателния смисъл. Но за това трябва и ние да се покажем като действени хора, трябва да увличаме другите хора и да даваме пример. И понеже това не е процес, който се случва за един ден. Не можеш да отидеш да възпиташ едно дете за един ден, не можеш да отидеш да възпиташ един човек за един ден. Всичкото е един постоянен процес, който отнема, нека да го кажем, целия живот на човека. И колкото по-рано започнем да мислим и да действаме в реалния свят, толкова по-рано, когато имаме някакви идеи,
това да имаме положителни събития или отрицателни събития, ние ще може да разчитаме на подкрепата на другите хора. И ето и сега ще ви дам един пример, и как трябва да действаме и да мислим. Преди време поставихме един паметник на Хана Оцек в Италия, Челяди, България, като тогава нещата се случиха сравнително лесно. Имаше хора, които съдействаха. Много хора бяхме обвинени да се съдейства този паметник да се случи. И издействахме разрешителни бързо, не сме се ангажирали даже ние с разрешителните, а ги издействаха повече други хора. Нашия принос беше малък, нашия принос беше по-скоро по изработката на паметника, поставянето му и събирането на хора, за да отидем да го отпразнуваме. Всичко до това нещо, да го направим истинско събитие, а не просто поставяне на една купчина желязо. Паметника да има действителна стойност. Тогава видях колко голяма е силата и колко лесно можеш да си направиш международни контакти. Как хората те приемат, като отидохме в Италия и по принцип ние българите смятаме, че италианците са повече от нас. Или дори тези, които казват историята ни е велика, италианците не знаят кои са, но в съвременния свят смятат, че италианците имат повече пари и все едно трябва да ни дават. Отивайки там като хора, които ние свършихме нещата, ние изработихме паметника, отидохме много хора. Тези хора изпитаха един респект и уважение към нас и тези хора и до момента не смятат за повече от тях и когато им дадем някакво предложение, дали е на държавно административно ниво, дали като частна инициатива, тези хора веднага се хващат и го правят заедно с нас, защото знаят, че ние сме хора, които вършим нещата. Реших с времето да направя още един такъв проект, нали, да си ги продължа тези проекти. Той беше да поставим паметник във Волска, България. Поставих паметник, реших, нали, това нещо да се случи, започнах да работя, отнеме около 2 години и половина, за да оговорим разрешителни, да се оговори място, да се случи всичко и още около половин година да може да го изработим всичко до това нещо и нещата да се случат. И сега идва момента за поставяне. Когато отидохме там с делегация, за да оговорим окончателно мястото, къде ще е на поставянето, кога ще е поставянето. Първо искам да кажа, че през всичко до това време, когато съм го правил, съм се ангажирал и с исторически парк и с други неща, които трябва да правя. Или имал съм работа до етука, имал съм кризисни събития с хора, с които трябва да се занимавам, без да съм искал да се занимавам с тях. И въобще много работа ми се е струпала на главата през всичко до това време. Дори през всичко това време, едното ми дете год на стотинка и трябваше да ходи в болницата с оперативно да му я вадят. Нали, казвам, случват се събития, които са трудни събития. Не е живота ми да е бил лесен през това време. Но аз въпреки всичко съм системен и си го правя. И последния път, когато отидохме, бяхме една делегация от 7-8 човека. Всички хора, които бяха, видяха с какво уважение във Волска България, днешен Татарстан, това е в Русия, се отнасят към нас и правителственият апарат, и министри, и въобще хора, всякакви бизнесмени, защото ние сме от тези, които отиваме да даваме, а не от тези, които отиваме да искаме. И сега има откриване, на което откриване на паметника на 27 юли. Ние сме организирали една екскурзия, която е от 24 до 29 в Волска, България. Като казваме, организирали сме екскурзия, то не е екскурзия, всъщност то е масирано посещение, в което хора от България могат да отидат и да уберат ползата от труда, който ние сме положили толкова години. Защо? Ами защото всеки се оплаква как намалявал бизнеса, как няма достатъчно работа. С много хора съм говорил. Искат международни пазари, искат големи перспективи, искат глобален бизнес. Това обаче, което се случва, е, че те нищо не правят и хората, които могат да направят глобален бизнес или хората, които могат да са им партньори, заедно да направят големи неща, те не разпознават в тях хората, които си заслужава да инвестираш време, доверие и усилия, защото те нищо не са направили. Когато обаче отидем на една такава инициатива, когато отидем примерно 200 човека на едно такова събитие, на един фестивал, откриване на паметник, хората първо виждат 200 човека и си казват, фу, това е много голяма група, тези хора са организирани, те са силни, единни,
виж какво са направили, издействали, тези хора заслужават уважение. И от тук нататък всеки човек, който е дошъл, първо, когато отиде на място, той може да види дали има бизнес възможности за него. А да, има безкрайни бизнес възможности. Има бизнес възможности на хора от България, които продават недвижими имоти, занимават строителство, могат оттам с много хора да започнат да работят и да вкарат свеж капитал, свежи хора, които да инвестират във всякаква една посока. Също така може да се случи обратното. Има бизнес хранителен, има бизнес промишлен. Просто хиляди са възможностите, с които хората могат да се сътрудничат и заедно да направят много хубави неща. Обаче, когато се тръгне да се говори с хора за Волска България, виждам, че хората, които преди това казват колко много искат да постигнат бизнес просперитет, има и такива групи, клуб на инвеститори и други, които хората се цепват да казват къде как ще инвестират, нали, цял живот. По 15-20 години нищо не са спечелили, но продължават да умуват и да мислят, че онлайн ще могат да излъжат системата и онлайн ще могат да излъжат другите хора. Не става. Ако един човек не отиде в реалния свят да започне първо да върши малки неща, да, при първите неща повече ще дадеш, повече ще получиш, но това е единствения начин да си създадеш хора около теб, реални действащи хора, да се създадеш с които заедно да направиш нещо или заедно от тук нататък да работиш и да знаеш и ти и те, че тези хора, те преодоляват трудностите, отиват и избъдват нещата. Казвам го това нещо, защото виждам, имам и много приятелки, които казват, е, ние се обадихме на наши познати, ама те казаха много късно се обаждат, е до едно от извиненията на хората, много късно, аз вече съм си направил плана. Първо, човек трябва да познава кога му се отваря възможност. Всеки ден при мен аз имам някакви рутинни неща, които трябва да правя. Имам си някои планове, които са свързани с моя комфорт за момента. Обаче, ако искам да постигна нещо повече, аз трябва да се оглеждам и когато има непредвидено събитие, тогава да отида и да реагирам. Защо? Защото те събитията, които могат да променят живота ми, те не са планирани само спрямо предния ми план. Те не влизат в моя живот по начин, по който на мен да ми е изгодно. Те влизат тогава, когато влизат. И от тук зависи от мен аз как ще реагирам. Така че това са единия тип оправдания, които хората правят за себе си, не за мен. Втория тип оправдания, които правят пък, когато решиш по-далеко да им казваш, много е далеко, нека наближи, тогава ми кажи, и после когато им кажеш по-близо, аз сега вече си планирах. Дали, това са по-скоро вътрешни извинения, не за вас, а за тях си. Защо не трябва да правя определени неща или защо няма да го направя това нещо, защото не знам какъв е крайният резултат. Казвам го, защото такива извинения прави всеки един от вас. И после се чуди защо живота е такъв. Всеки ден ми се налага да говоря с хора, които ме питат как да направят живота си по-добър и аз им казвам как трябва да се възползват от определена възможност. И виждам, че тя ги спира това, че е неизвестно, това, че трябва да направиш нещо без да знаеш после резултата, че трябва да извършваш действия и трябва да се поставиш в дискомфортна среда, които да бъдат различни, които в момента не виждаш прекия смисъл как ще донесат пари. Но тези хора никога не успяват и винаги стоят на едно и също място. И ако един човек иска, когато дойдат тези непредвидени събития, положителни или отрицателни, той да може да реагира, да има хора съмишленици около себе си. Ако иска пред него да се откриват възможности, човек трябва да се научи да действа тогава, когато му се отваря възможност, да търси групи от действащи хора и да ходи на места, където се извършва дадено действие. Само така може този човек да види, да намери хора, които са сходни и най-важното, те да видят него като такъв човек, защото това, което иначе ще се случи, и да има добра възможност или лоша, и наистина да е животоспасяващо хората да помислят за него, те няма да го направят, няма да го видят, защото той не съществува за тях. Те не са го видяли в реална среда. Така че, хващайте се и всеки ден, когато имате някаква възможност, гледайте как да я използвате и да направи живота ви по-добър, защото иначе, ей така, живота ви ще мине малко по малко и нищо няма да се промени, нищо от вашите мечти няма да стане. Това беше от мен за днес. Желая на всички
приятна и успешна седмица. Бъдете действащи хора, все още имате време да се включите и към нас, тези, които действаме. Чао и приятна седмица!